Здравейте! Имаме готовност с основните точки в новия меморандум, който предлагаме да подпишем с земеделските производители. Очакваме ги, за да продължим разговора и да финализираме споразумението. Целта е ясна – максимално бързо отпушване на процеса, който ще позволи на правителството да подпомогне зърнопроизводителите, които са претърпели загуби през 2023 година. Всеки ден, който преминава в протести и блокади, вместо в преговори и подготовка на споразумението и реализацията на точките на новия меморандум, ни забавя от момента, в който реално нуждаещите се от тази помощ могат да я получат. Неизбежно забавяне ще има и докато получим нотификация от Европейската комисия за новите мерки, които предлагаме. Ето и най-важните точки от проектомеморандума, за който призоваваме земеделските производители да се върнат на масата на преговорите. Първо, по отношение на законодателните промени, които секторът очаква. Земеделците имат пълната подкрепа на правителството и това не са само думи. Исканията им са справедливи, имаме единомислие и вече се подготвят 7 законопроекта, които са в много напреднал стадий на подготовка. 5 от тях ще бъдат представени през месец февруари и март за обществено обсъждане. По част от тези законопроекти Министерството на земеделието и храните вече работи с браншовите организации на съответните производители. Тази част от работата продължава с приоритет, за да могат законопроектите да бъдат съгласувани, гласувани на Министерски съвет и внесени в Народното събрание максимално бързо. Второ, правителството ще преговаря с Европейската комисия, заедно с земеделските производители, по исканията им за облекчаване на новите екологични изисквания. Част от тези изисквания всъщност вече се променят на европейско ниво. По този въпрос също имаме единомислие с земеделците. Трето, подкрепяме производителите срещу опитите за пълно освобождаване на вноса на слънчогледово семе за България. Министър Вътев вече изпрати писмо до първия заместник министър-председател и министър на икономиката на Украйна, госпожа Юлия Свириденко, в този дух. Запазват се режимите, които договорихме в предишното споразумение между правителството и земеделците. Никога не е ставало дума в наши разговори с Украйна, че ще има промяна в този режим. Не на последно място, по отношение на загубите на земеделските производители за 2023 година, което ни е необходимо, за да разпределим средствата правилно, без да подпомагаме печеливши бизнеси, имаме следното предложение. Готови сме да приложим опростен механизъм за оценка на финансовите им резултати, за да ускорим процеса и стопанствата да получат допълнителни субсидии възможно най-скоро. Ако се договорим за такъв опростен вариант за доказване на преки разходи за оперативна дейност, тя ще включва труд, рента, разход за семена, тор, препарати и услуги, като средствата ще бъдат отпуснати максимално бързо след получаване на нотификация от Европейската комисия. Повтарям отново, само за стопанствата, които са на загуба през 2023 година. Очакваме представителите на сектора утре в 18 часа, за да се споразумеем по всички точки от новия меморандум и да свършим работата в полза на земеделските производители без забавяне. Телевизия. Протестиращите казват, че държавата не може да направи както трябва тези разчети. Поставят под въпрос дали наистина ще бъдат сметнати както трябва разходите им, това какви всъщност са загубите ми, ако наистина имат такива. Можете ли да ги убедите, че тези сметки може наистина да са честни, за да не давате средства на хора, които нямат нужда, както сам вие казвате? И от друга страна, как реагирате на предупреждението, че с всеки следващ ден ще удължават блокадите с по 1 час?
По отношение на начините за установяване на приходи, разходи, оттам и за съответните баланси, за това беше нашето предложение да използваме данъчните декларации, които са най-обективната форма на документ, който може да се използва. Така че именно по тази причина, за да няма оспорване, предложихме това, което е възможно най-прецизното. Тъй като имаше възражение, че ще се забави този процес, че може би няма да отчита всичко, затова предлагаме опростена процедура, при която ще бъде подготвена справка. Тази справка ще зададе типовете разходи и приходи, които трябва да бъдат отчетени чрез съответните документи и по този начин ние можем да продължим нататък. Именно това искаме да обсъдим утре, когато дойдат. По отношение на техните предупреждения, че ще увеличават натиска върху останалите граждани, мога да кажа само следното. Единственият начин да излезем от тази ситуация е да се разберем как да бъдат подпомогнати земеделските производители, които имат нужда от помощ, а не да се раздават средства на калпак. Това може да стане само с преговори, подписване на меморандум с ясни ангажименти от всяка една от страните и по този начин успокояване на обстановката, че всеки ще си изпълни ангажиментите, които е поел. Както беше казано и в документа, това, което току-що прочетох, бавенето на преговорите всъщност води до това, че ще се забавят средствата. Ние няма как да подготвим документи и да изпратим, примерно, искане за нотификация от Европейската комисия, без да сме се разбрали за какво точно става дума. Така че, ако някой наистина има нужда от средства, по-скоро би трябвало да се опитва да влезе в тези преговори максимално бързо. Господин министър, знам, че многократно сте отговаряли на въпроса за искана оставка и протестиращите като че ли се разделиха, че не са съвсем политически исканията им, но днешната ви оценка каква е на ситуацията? И дали една оставка би решила проблемите? По отношение на оставката, аз нямам промяна на отговора, който съм давал до сега. За мен това не е никакъв проблем. Хората, които вземат това решение, решат ли да остана, ще продължа. Решат ли да си отида, ще си отида. Но на такива политически натиск по този начин смятам, че дори не е коректно да се откликва. Може би да добавя, че в 16:30 започва заседание на ресорната комисия в парламента с министъра, с председателя на Фонд „Земеделие“. Така че тази дискусия, и с участие на земеделски производители, така че тази дискусия вероятно ще продължи и там. Това, което мога да добавя също така е, че аз следя внимателно различните искания, освен общи поставени изисквания за грижа към сектора, които разбира се твърди, че има такава грижа. Всички конкретни искания, които са поставени, ние в момента сме готови да ги адресираме. Единственото, с което не сме готови, е да подпомагаме печеливши фирми. Извинявайте, а този меморандум, злоупотребявам, този меморандум е изготвен от вас, преди това не сте го обсъждали с земеделци, те ще го видят за пръв път утре, когато ги поканихте, или има някакви дискусии, които са текли междувременно? Ние обсъдихме някои от точките още на предишната среща, но има детайли, които са важни и беше добре да се погледнат. Това, което мога да дам като пример е, че гледам една декларация от Националната асоциация на зърнопроизводителите от 13 януари 2024 година с 5 точки. Тези 5 точки ние в момента можем да ги обсъждаме всичките конкретно по същество в дълбочина.